От 30 април 2018 година Евгений Любенов пое управлението на Врачанската болница. Той беше избран от Министерството на здравеопазването да изпълни оздравителния план, който буквално да съживи лечебното заведение, което се тресеше от протести заради лошото си финансово състояние. Закъснение на заплатите, липса на медикаменти, а впоследствие и напускане на персонала. Болницата обслужва хората от цялата област и затварянето й беше немислимо. Екипът ни отправи запитване към директорът Евгений Любенов какво е състоянието на лечебното заведение и как се развива оздравителният план, предложен от Министерството. Ето и какъв отговор получихме, цитирам. Към днешна дата предизвикателствата и проблемите в лечебното заведение са различни в сравнение с тези от преди 6-7 месеца. Ако тогава преодоляхме закъснението на заплатите с месеци, невъзможността на изготвяне на графиците по отделения, пълния хаос в лечебното заведение, днес постепенно решаваме проблемите, които наследих. Извършваме оценка на дейността на всяко отделение и на началниците им, като отчитаме приноса им в общия резултат. Стремежа ни е да привличаме млади кадри, лекари, медицински сестри, лаборанти, да оптимизираме разходите и да увеличим приходите. Край на цитата. Любенов допълва още, че вече заплатите се получават редовно, а проблема с кадрите не е по-различен от другите лечебни заведения за болнична помощ, но не е по-критичен, отколкото през изминалото лято. След положителните промени е спряно текучеството на медицинския персонал. Основната цел на ръководството на болницата е увеличение на приходите. По тази причина има ежедневни срещи и преговори с кредиторите. Задълженията на лечебното заведение се изплащат редовно. Друг важен проблем, по който се работи съвместно с Министерство на здравеопазването, е час по-скоро да влезе в експлоатация ангиографа, който беше закупен с цел привличане допълнително както на медицински персонал, така и предоставяне на все по-качествена медицинска помощ на пациентите от Северозападна България.